Военните сили на Съединените щати извършиха удари срещу Иран за девета поредна нощ. Последната вълна от атаки дойде докато президентът Доналд Тръмп се връщаше във Вашингтон, след като присъства на финала на Световното първенство по футбол на ФИФА. Ударихме ги много силно, отново тази вечер. И направихме това в чест на вероятно тримата. Вероятно са трима, а не двама. Велики патриоти! Тръмп имаше предвид нарастващия брой американски военни жертви в региона. CENTCOM съобщава, че са открити неидентифицирани останки по време на издирването на американски войник, изчезнал след иранската балистична ракетна атака в Йордания в петък, при която бяха убити още двама американски военнослужещи. Военните също потвърдиха, че американски военнослужещ е бил убит в Северен Ирак в събота по време на контролирано взривяване на отломки от свален ирански дрон. Централното командване на САЩ съобщава, че последните удари са били насочени към военни обекти по южното крайбрежие на Иран, с цел да се намали още повече способността на Техеран да застрашава корабоплаването в Ормузския проток. Иранските медии съобщиха и за удари по-дълбоко в страната, включително в северозападния град Табриз. Революционната гвардия на Иран отговори, като нанесе удари по Бахрейн и Кувейт. Държавният секретар на САЩ Марко Рубио заяви, че иранското ръководство е изразходвало ресурсите си за финансиране на въоръжени групировки в региона, вместо да инвестира в собствения си народ. И една от причините е Иран да е в разруха при положение, че е богата страна. Иран е богата страна. Една от причините Иран да е в разруха е, че всяка стотинка, която този режим получава, било чрез облегчаване на санкциите, било чрез петрола, който успяват да изнесат, те инвестират в Хизбула, те инвестират в Хамас. Те похарчиха милиарди долари в подкрепа на милиции в Ирак, Хизбула и Хамас. Не го правят, а трябва да харчат милиарди долари в подкрепа на народа на Иран. Въпреки продължаващите военни сблъсъци, Иран заявява, че непреките дипломатически контакти с Съединените щати чрез регионални посредници продължават. През последните дни дипломатическият апарат остана активен и получихме идеи от някои от посредниците. С мен в студиото сега е Ариел Осеран, старши кореспондент по Близкия изток на I-24 Run English. Ариел, можеш ли да ни осведомиш за последния час? Сирените отново звучат в Бахрейн. За пореден път само днес. Какво се случва в момента в залива? Да, говорим за шеста тревога, шести път, в който сирените звучат в Бахрейн през последните 24 часа. Тази последна сирени за въздушна тревога бяха активирани през последния половин час, което показва, че Бахрейн продължава да бъде един от основните обекти на ирански атаки през последните часове. В същото време получаваме и съобщения от Иран за експлозии в Шираз на юг, както и през последните няколко минути в крайбрежния град Сирик. Сега това съвпада с неотдавнашните действия на САЩ срещу иранските военни способности по протежение на Ормузския проток, като се опитват да намалят възможността им да застрашават и излагат на опасност безопасното преминаване на търговски кораби през този стратегически воден път. Видяхме това поне през последните 24 часа. Два допълнителни кораба бяха обект на атака от страна на Иран. Така че иранските сили не само атакуват търговски кораби, което всъщност предизвика американските удари, но също така продължават да насочват атаките си към арабските страни от залива, като последната е Бахрейн. Ариел, благодарим ти за актуалната информация. Ще се свързваме с теб през цялото предаване. Благодаря ти. Докато продължаваме да наблюдаваме тази ескалация, Министерството на отбраната на САЩ обяви имената на двама от американските войници, убити при иранските удари в Йордания. 25-годишният първи лейтенант Тайлър Джеймс Фрихан от Хавай и 19-годишната редник Изабела Гонсалес от Тексас. Това са първите американски жертви от ирански удари от март насам. Общо 17 американски военнослужещи са убити, откакто конфликтът започна в края на февруари, а над 420 са ранени според CENTCOM. За да обсъдим повече, към нас се присъединява сега Джоел Рубин, бивш заместник-помощник държавен секретар и автор на новата книга Saving Democratic Foreign Policy. Джоел, много ти благодаря, че си с нас днес в I-24 News English. Любопитно ми е какво следва от тук нататък с всяка американска жертва. Какво се случва с шансовете за споразумение? По-трудно ли е за президента Тръмп да приеме някакво примирие с иранците без някаква видима отстъпка, която до момента режимът не е готов да направи?
Да, Никол, радвам се да бъда с тебе и благодаря, че спомена имената на тези, които загинаха в бой. Това е тъжен момент за американците да видят наши военнослужащи загинали в бой в този конфликт в Близкия изток, който в момента, честно казано, иранците провокират. И мисля, че трябва да бъдем много ясни, когато става въпрос за дипломация и какво следва от тук нататък. Иран на практика получи всичко и дори повече, отколкото можеше да иска в този меморандум за разбирателство, договорен с вице-президента Ванс. Те получиха огромни икономически ползи и ангажименти, както и много различни области на инвестиции в Иран, описани в този меморандум за разбирателство. А след това не го спазиха. И с това мисля, че за президента Тръмп предизвикателството в момента е, че докато се връща към военни действия, за да накара Иран да се съобрази, той много добре разбира, че те изобщо не са склонни да го направят. И това повишава цената, както показват жертвите, а американският народ е притеснен от този тип конфликт. Но в момента иранците изглежда изобщо не са склонни да се съобразят. И затова отново сме във военната фаза. Голяма част от всичко това се върти около Ормузския проток. Затова този меморандум за разбирателство се провали първоначално, защото Иран отказва да позволи на кораби да преминават през Ормузския проток. Но докато Вашингтон продължава тази операция, как може да защити собствените си американски войски, докато всъщност отваря отново Ормузския проток, без да се въвлече в по-дълга война, която изглежда никой от страните не желае, поне за сега. Така че в момента това е изключително решаващ момент за американското лидерство в региона. Когато разговаряте с лидери от целия регион, аз бях на конференция в Аспен миналата седмица, където говори йорданския външен министър. Те не искат Иран да подкопава националния им суверенитет. Било то Ливан, Йордания, Ирак, Бахрейн и така нататък. Всички тези страни са против иранската намеса. И така за нас, Съединените щати, това е възможност отново да покажем на тези съюзници, че ги подкрепяме, че можем да ги подпомогнем с противоракетна отбрана, както и да ударим целите, които са източник на атаките срещу тях. И трябва да направим това по категоричен начин и в сътрудничество с нашите съюзници, като ударим отново и района на Ормузския проток. За съжаление, иранците не искаха да позволят на корабите да преминат. И за това сме в тази ситуация. Трябва да мобилизираме тези съюзници в арабския свят, да покажем, че ги подкрепяме от отбранителна позиция и да продължим да оказваме натиск върху Иран в района на протока. За да им покажем, че и те ще пострадат и че трябва да се съобразят, не просто да се върнат на масата за преговори, а наистина да спазват това, за което са се съгласили. Дали нараства страхът сред някои от тези арабски държави и държави от залива, че Съединените щати вече не ги подкрепят и не могат да ги защитят през последния час? Бахрейн отново е под атака. Както споменахте, безбройните американски бази в целия Близък изток са под обстрел през последните 24 часа. Тогава, как Съединените щати могат да продължат да изпращат посланието, че защитават своите ключови съюзници в региона? Ами трябва да го направим. И мисля, че администрацията на Тръмп, въпреки че показа известна решителност в този случай, трябва да направи повече. Трябва да събере тези външни министри заедно. Вижте, Израел, само като пример, е получил над 30 000 ракети и управляеми ракети, изстреляни срещу него през последните няколко години. Ние в Съединените щати знаем колко огромен е арсеналът на Иран и неговите проксита в региона. Имаме инструменти на наше разположение. Имаме съюзници като Украйна и други, които са развили силни способности за противоракетна отбрана в резултат на, както е в случая с Украйна, тяхната война с Русия. Трябва да обединим това, да предприемем мащабна дипломатическа офанзива, за да сме сигурни, че тези съюзници знаят, че сме ангажирани в дългосрочен план. И че, въпреки че в последните дни този меморандум за разбирателство, трябва да кажа, наистина предизвика известно напрежение в региона, макар че хората се радваха да видят края на войната, те бяха несигурни относно американското лидерство. Това е още една възможност за секретаря Рубин, в частност, да излезе и да убеди тези арабски съюзници, че ги подкрепяме. Да работим заедно с тях и да покажем истинско лидерство. Ако не го направим, се опасявам, че ще останем в тази динамика, при която Иран продължава да оказва натиск върху региона без ясен отговор. Така че нашите съюзници трябва да бъдат с нас и ние трябва да ги мобилизираме до край. Наистина решаващ момент за региона. Джо, ако Иран продължи да атакува американски бази, каква е следващата стъпка в тази ескалация, така да се каже, която Вашингтон все още не е използвал? Какво бихте очаквали да се случи през следващите 24 до 48 часа? Да, ще се опитам да отговоря на това в две посоки. Първо, динамиката във Вашингтон е именно, че Конгресът се връща тази седмица.
Имаше резолюция за военните правомощия, която беше приета в Камарата на представителите, призоваваща Съединените щати да прекратят военните си действия там, и тя ще бъде разгледана в Сената в рамките на няколко дни. И така, това ще окаже натиск върху президента Тръмп да не ескалира, да не изпраща войски на място. За сега ще продължи въздушната война, ще продължи и от морето. Може много добре да има по-тежки средства, които можем да използваме тук, по-агресивни средства и сценарии с бомбардировки, но на този етап без сухопътни действия. В момента няма желание за това политически в Съединените щати. Джо Рубин, радваме се, че сте с нас по i24 News English. Благодаря ви, че споделихте това мнение. Благодаря на всички.